720, pima care. Само secundă da se oprea. Така, така. Добре, как можем да дойдат такива карти, човек, с 6, с 5 мана? Аз го играя на 1600 по 900, защото тъпта игра няма Windows мод, човек. И сега като съм на цял екран, като мина мишката в другия екран и като цъкна, има изкарва от целия прозорец. Верно е. Много тъп. Бум, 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 бум. Ако можеш да пускаме тази птица да лети пред тебе и да ти пречи да виждаш. Ааа, как се преебах. За кого си даде тази мана? Защото забравих, че няма ход веднага, сеш си. Тъп. Да, и сега ако имаш бекстап и го трепеш и те така. То хубаво да имам, ма няма. Нямаш урва, където прави две демиш там. Аз имам дед прави едно демиш на всички, обаче то е... Не, сега ти е идеално това, където прави две демичи, там и е безплатно. Безплатно, ама скрил се зад някой ъгъл. Ей, тук се прецаках, не трябваше да те удрям. Четири демичи са малко. Демич. Не се усетях, защото той то се е слаб по принцип. Да, да. Ей, кана мана да пуща, бе, да е. Добре. Аз веднъж бях първо спускал ми веб камера, обаче няма смисъл. Що забива ти? Много стара ми веб камерата, човек. Какво викаш? Много ми е стара веб камерата. Ага, да. И заради... Иска резолюция така. Мхм. Чай да видим сега какво ще правим. Талант имам, няма талант. Ами си взема 4 кръв, човек, нямам друг избор. Защото ти после ще ми ги вземеш ти или иначе. Да, да, ще ти взема повече. Mm-hmm. Ще и да го надъхам. Да, надъхай го сосем. Там он почнах и спърпувах кръвта, много интересно. Няма мана. По принцип имам не лоши карти. Някакъв мана реген, ако се измисля нещо. Грубо. Ето ти мана реген. Добре, това получи. Макар ще видя, няма нищо сигурно, човек. За един рунд ми взимаш половината кръв и нещата се обръщат. Чай, че... Да. Чай, че тука... А ето с рекруит, ако ти беше и талант, направо ще е убиец. Е ти отлично. Щеш да е някаква имба, ако е и талант. Той в принцип е слаб, едно е едно, ама... Грозно. Остави ми нещо, ведева. Добре. Нула мана. Не ми хареса така. Ами не ми хареса, че аз 19 кръфа. Ай, стига и репортвай тебе. Е, баси майката, как ги нахъса. Яка комбинация, нека той тоя меч е някакъв имбав ти от ли си е тоя, където си го качвам на мене. Ти даш, ако имаш е тази слус, има една слус, където маха оръжието. Абе, Майя има, ама къде, не знам. Тя ще контрира много такова. А, стига, стига, бе, човек. Не трябва да ти махне, бе. А,
И човек им беше най-добрия ход просто. Ще да видим аз какво ще измисля. Е, дигаме ети. Сигурно са нова картата за вечер. Коя карта? Не знам. А, картите. Картите, да, да. Добре. Сега въпросът е какво да правим. Йетито, аз това йети от тебе го видя да тук. То йетито е добро, днес един приятел му надъхва за него. Да, някакво не е лошо. Има много такова кръв и демидж. Аз му ще ти пусна един таунт. 6 мана. Таунт имаше ли? Имам таунта, ама ще да ти оставя две чудовища, човек, по-кофти. Оставям ти две чудовища, ако ги набъфиш и... Те ти оставях йетито. О, да. Той Йети трябва да видим какво ще го прави. Йетито, ако имаш само ти, нямаш ти използва двата асасинейта. А, само мога да унова 7 атака, къде ти е? Имаш ли го? Що му подсетя, че? Майко, мазен. А беше го забравил, а? Ама не съм бях сетял много да ти кажа. Майко. Мари си. Сега да видим какво ще сложим. Чуй как е. Мани готово е човек. Ето срещу паладина е тази карта ми много добра вече. Любима ми. Да, за то орка ли? Дето ти го унищожих, да, Warlord-а. Аха, да. Warlord-а е добър, че. Чакай сега да видя аз какво да правя. Буквално си му оттрепваше и сега. Нали ти унищожих чудовището? Грозно, да. Грозно е, да, кофти е. Че един тук какво става сега? Ако беше таунт, щеш да ма радва. Защото поне кръвта му стои човек. Тия с пушките са яки, аз ги играя, защото имам няколко такива с пушки и то като играеш, то ти дава да правиш по едно по две демичи и е добро. Е, мани готова, човек. Така, оставам с 3 мана. Освен да направите. Не. Нещо много ги надига тия ми се струва. Е, аз си ги убих бил от тях, ама тук. Нямаш какво да правя. И тос. По-добре да имам един таун, защото съм на 9 кръв, човек. И не е добре, чакай. Ти хубаво, че ми го направи с едно атака. Че не, че ще е много кофти. А, не е в този дивай. Много добре. Много добре. 2 мана за 6 кръв. Не бе, чакай бе ти отсидеш твоето такова. Е сега ако има диспел това, аз не знам в играта, е, мога да си махнеш диспела е на това твоя големия. Ооо, какво ми дойде? Какво ми дойде? Стига мани са майстаут. Кабум! Майко. Мазен. Чакай, не забравя, имам 6 мана още. Е, тука нещо вече не е на добре. Стана грозно. Стана грозно! Да. Трябва да видя и той за дабъл хилта, дали не мога да си го сложа. Дали... Така карта. Че сега я... Неутрална. Да, тук нещо на добре стана. Май бей. А, ти да ще ме прибиеш следващия рунд, чай чест.
Нещо се разтаковах. Имам доста демидж, обаче... Нямам, имам доста защита, нямам такова. Колко имаш 5, мани... 5-11 демидж и от това още, ако ми вкараш... 12 некъде. Стига, бе, ти нормален ли си, бе? Ба, аз нямам някаква магия да ела ги в треса, такова. А, тук си е ба мамата. Тук е само една карта, мога ма спаси. Да. Тук или вада картата, или съм приключил. Значи хубаво, че не знаеш аз какво съм ти приготвил. Може да пуснеш стрима. Да, обаче виж как се обърна играта, човек. Както се обърна, бе. Защото ще да ми излядат карти тук, че е. 14 карти ще стето и аз. Let me think. Ама да мислиш. Добре. Нема. 13 демидж, охо, заеби. Да, тя приключи. Не, но тази неща ми изкочи тази деца ванат карти. Нещо много ги надига тия простоти. Пуф. Така стана така, че имаш смарт пас, нямам нищо на това, не мога да разбера. Не знам някакъв смарт. Аз един път ти избих картите и той ти помогна. Аз имах 7 карти накрая. Макар че можеш да ги изкарвам, ма. Ти, не знам нещо, не знам какво стана по едно време, човек и... Ами някой път се обръщат, хем днеска виках на един приятел, като ми помага за тестието. Малко са менталното и ти обаче се оказаха стабилно тя. Просто имам много магии да ти дезенчантвам твоите ефекти. Да бе, то това е просто дед. Добре човек, как ще ми пусне 5 карти, не 3 карти, с по 5 мана дето иска. А, бе. Оставам само асасинейта. Бе, че ме дразни. И пак ми идва карта с 7 из 5 мана. 7, 5, 1, 5. Ето и са ми картите. Направо... Гледай, тази къде я махнах и сега ми идва човек, майко отврат! А по-тъпо е да махнеш карта с 4 мана и да ти дой карта с 7. Аз тази къде ти я махнах, тя ми дойде веднага след това сеща. Не, човек, няма такъв филм. Имам 2 асасинейта вече. Не, добре. Още от началото. Добре започне. Между другото, скайпа с контрол и ер набирало бе човек, аз не знаех. Че ми пуста са. Още от часа и сега нямам карти, които да изкарам. Освен ако не ми дойде нещо добро. Най-тъпто е, че изкарам карта, дето ми резуректва 2 хилт. Пас хилт не ми трябва въобще. Ама какво да правя, нямам какво да изкарам. Те, добре, тук са сега седейка ми харесва. Много заребена карта. За 5 мана ти унищожава какъв искаш. Те. Бе, бе, та имба. Той не ми харесва. Той на всеки рунд ли ти го бъфи, да? Не, само като го изкарам. Само като изкараш друг. Да. Я да видим сега. Я да малко рискувам от началото още му. А сега си ние деца, в мене те еч код стави. Представяш ли си накрая човек с два асасинейта да довърша?
две карти си набъфил, 10 мана и атакуваш. Направо ти ще си съсипваш то. Чадата замерил с камък. Добре, добре, добре. Батите потият. Тук това беше тъпо. Добре, Assassin's Blade, Assassin's няма проблем. Пак кож ги правя, тесна чурба ли ж ги правя, само аз се знам. Мен да ми излиза такова чудовище човек направо, са дразно. Само някакви магия. Пък представяш ли си какво ще и гадно човек е и те да сме примерно два паладина един срещу друг. Или два роуджа. Дали няма да е яко, ако има един фън мод, както е сега играта, само че отначало разполага с цялото сте и ти си избираш. Ще е голям филм. Добре. 2-2. Доволно. 3. Добре. Таунт. Много сме в началото да ползвам асасините ми. В това мадразе. Ми не, човек, аз винаги мога да служа един асасинит, но имам и по 25 кръв. Да. Чай, бати, тук няма монстри, бе. Човек, аз имам само спелови. Да, да. Две карти дядо много нема кефът в момента. Хубавината ми иска 7 мана, по 6 атака и кръв има и дава по 1 кръв и демидж на другите миньони. Е хубаво, аз имам... В момента имам 2 изкарани миньона. И... Ти винаги... А, то било чейндж. Аз го чета чейндж. И викам, дядо винаги му проква шанса. Ужас. Човек, само някаква спелове. Там, по-добре ти. Не. Човек има в момента 5 карти, от които 3 са спелове. По принцип е доволно. Да, да. Че я да ви е по-правиш. Ти умръзна да го... репортваш. Оле! Да, да. Дигам си вас. Дигаш ли, той е стабиляга. Чара само на тос. Три кръв, не да ми взима. А да, ето с мога, че го убия. Това е добре. То с рунто чудва ще се движиме и те е много близко кръвта. 20-23. Е, баха, мана, не ми стига. Ти
Майко ме. Ей, той е грубо. Не, да ти изхаба асасинет. Добре, вика да ти изхаба. Това е ясно. Асасинет. Ами, трябва да ти кажа нищо такова, че защото... И то не има какво друго. И ти не го изхабяваш отма. Добре, 10 атака на един рунд. Доволно. Между другото, асасинията му и твоето не е по-малко гадно да ме правиш с една атака, човек. Да, ме само не имам че. А ти от ли си ти в следващия рун ще ме прибиеш, гле? 12. В принцип, ако не ми направиш нищо, да. Това няма път. Диамич. Аз имам и Асасин Блейда, който не ми прави, но ми прави 3 диамича. И това по принцип беше добро, ако ме беше убил. А. Добре, сега справя тук. Друг шанс нямах тук. Това не трябваше да ги играм, принцип. Ама дама, нямаш какво да правиш, човек. Нали се сещаш? Тъпо, ама... Сега аз какво ще правя? Саунд... Бой по тебе... Бой по тебе... И с другите 5... Мама, да си пускам един Assassin Blade. Да приключвам, защото нямам друг избор. Пъстия, братле. Всичко върви, човек. Ако не ми бяха влезли до сега те са асасини, защото на половината ти сте съм човек, пък са им влезнали едни от най-важните карти. Не бе, бегаме, то това... Смисъл, някакво имбало е, човек. Не мога да имаш толкова... Маги ти, аз не мога да изкарам армия, разбираш? Смисъл, ти някакво ми пускаш някакви кърливи магики, където ги убиват, деш? Да, кофти е, по принцип, кофти. Аз каквото и единица да дигна ти някакво с някакви магии ги трепеш, не? Си страда да махнате поне една от тия карти, където си ти за убиване там. Ами... Вече не знам, човек. Предполагам, че какво трябваше да направя. Иначе гадно, ама... Да, ба, не, някакво много е такова, смисъл то... Не знам, може би аз път трябва да си сложа някакви за... Да, то е, че... Ти да не излизаш, а? Не съм, че само видя тук. Хубаво, аз... Не знам какво да гледам, защото нямам карти. Не, само видят, он не знам аз какво трябва да сложи като... Това е бати простотията, човек, слежи се. А всичко, ама виж, че ето е до късмет, защото аз ги изтиглях от първите 6-7-8 карти, ги изтиглях тия. Нали знаеш, че ако ги нямах и тия двете карти, нещата му ще са много по-различни. И он е милион с 10 демич, ако не ти бях убил. И горя в началото, човек. За 5 хода някъде може да ме вземеш. А и той сякът печеля игри би трябвало да ми го счита на Play Mode Wins май. Защото то пак си е Play. Я да инвайт да игра на такова ще няма. Ох, аз ли тази фана ставам, ще остана някой си вран. Значи трябва да гледам да те бият с игра, да искаш още една да играем. Да, бе. Бей, ме. Гадно си, аз гледам да бия преди да легна. Е, само 5 часа в страната е, няма проблем. Екстра карт. Абе, ръкаем съм доволен от чест бакуци. Ти също е много важно, човек, като свикнеш, как ще се наредиш честието.
Ето то реденето, те има ли значение? То ти идва... Не, имам на предвид кои карти ще се сложиш по принцип да ги имаш. Е, да бе, да. Така, не бе, те моите са добре, въпросът е, че... Некво не мога да играя нищо, защото те ти непрекъсто ги таковаш, ми убиваш всичко и ги връщаш и ги такова. Аз мисля, неква... Не е нормално да има някакъв... да имаш 10 магии за убиване на някакви неща, разбираш? По принцип, да. Не, някакво... Кофта си, ма. Те тия рога и това е, бати. И кажи го. Абе, сеща се. Бе, яки са нещата. Сега да видим какво ще стане. Оха. Дали ми тъпо, като нямам карта да ти го махна този. Е, трябва да го удариш само веднъж. Да, той е по-есено кръв. Я да му удрям два шамара. Или не че слава картата. А, чакай, ето това ми останало. Той добре ми дойде обаче. Хайде само този ход. Доволно. Вудо доктор. Пак е тая човек Heroes of Storm ще е сигурно много голяма заребявка. С всичките герои на Blizzard. Да. Ба, тук духа не към. Аз затворя ли си тази тераса? Така... Няма какво е тераса. Тук го забравях. Сега да ти изкарвам таунта, ама докъм е тос, ето и го видя, ако го набъфя малко. Да. Доволно се получи. Те. Имам 5 мана. Сега ще кажа какво ще направя. Малко да се бъхнем. Ето е много яко човек да ти убивам единички с по едно. Защото ми дават 3 демидж за едно кръв. Ааа, че само я. 3 пъти човек, не 6. Мога да направя 20 демидж, ама не може да оцелее толкова. Виж таунта ма запазва. Иначе можеш да ме го убиш. Сега ти е с 2-5 и 2-7. Да бе, да. То е силен то, където е щита. Прибираме го. Стоя какво моли беше. Та е интересно, че ми го връща в ръката. Чай да видим какво ще направим тук. Идва ми една гледа, ако се сбърнеш и добре, ама аз... Аз ще я пробвам, бе. Сега, ако имах един таунт да му сложа, ще да е много добре човек. Да. Аз имам таунт, нямам мана за таунт. И други штурки има.
Добре. Сега ще видим. Не, тук ти или иначе ще играя Таунт аз. Ако го убия... Не чакай да причина. Аз не мога да убия Таунта. Тъй ще направя те. Всъщност то няма значение кой отбие, че убия. Дали не ми е хубаво на тигъра, а? Зависи какво ще му пуснеш. Че? Две двойки да ме изчистиш и до там. Макар че един ти подсказвам както ти ми подсказал, деве. Много тъпо, човек. А, почти, не, почти че... го бях забравил. Че само мисля и аз ставим. Да. Е, поне няколко рунда ми свърши работа. Да. Много добре. Уф. Ти я съм унищожима, нямаше друг избор. Е, да, толкова демич имаше, че аз кога не бех справил, ще ще ма изкърти. Да видим сега какво ще правим. Нямам ли таунт, бе, бе? Виж всеки рунд различно, човек. Виж до сега съм взел колко кръв, аз не съм ти взел. Е. Де вървим наравно. Да, смисъл има си... Бе, някой пъти, другия кът допусни грешка. Оф, е бати картите, човек, направо. Тъс картинка от карети на скайпа е. Стоя с пурата. На тези сериал. Кой сериал беше това? Футурама. Футурама ли? Футурама, да. Не си ли бил? Як? Е, девато стан от... Какъв е този уепън бе? За първи път го виждам. Ме прави демидж. О, да, и ресторва ту хилт, макар че ти си на фул хилт. Ами, да, ма няма какво да игра. Да, но гледай какво да направи, че... Право му скапа. Айде, дойла нещо хубаво, да. И сега ще излезе някой таунт, я. Бе, че... Ту излезнаха някакви неща, но... Ууу, стига, бе, човек. Стана грозно. Трябва да убия таунта първо. Три. Е, то пък той как може да спи тоз рунг, бе? Мама ти, дева мръсна. Ай, ще го убим таунта. Да се молни още едно. Пет, четири. Обаче, ако го убия с другото, ще ми умре картата. Те ще предпочита да я запазя. Коя карта ще умре? В смисъл, ако ти ударя с Square, ще ми умре Square, защото е с две кръв. Обаче ако ти ударя с Silver Hand Knight, няма да умре, защото е с 4 кръв, разбираш ли? И предпочитам да си запазя една карта в повече среди. Еми, дава, да. Сега ще карам две по-малко, на другия рун, че имам три повече. И... Правилно е, правилно. Аз нямам таунт в момента, аз ако имах таунт, ще е много добре. Да издункам два таунта. Още 5 карти. Сега се обърнаха нещата, само 16 кръв съм назад. Имам 6 карти. Аз се обърнах.
Не ти го показвам, се напълня кръща от община. Така, две кръв ще върне. Тоните ни иначе на малко кръв съм, ако не ми атакуваш картите. Ще вземи две кръв, после ще я даде. Първо ще даде две кръв, после ще я вземе. Те махнаме бъфович, което е 5 демидж. Ама чакай! 4, 8, 10, 12 демидж имам наведнъж. Което не е малко. Не, сега ти дойде още нещо. Нещо не идват карта, човек. Гледай, оная карта, където си ми е направил за дърпането. Къде е сега? Оф, бе! Сеща се толкова не върви. Ба тук стана, бати студа. Те тук прави една схема, дед после може да ми повлияе зле. Ти нормален ли си, бе? Те, две атака, я да видим. Три атака, пет живот. На малко кръв съм за ти. За чест съм скот малко. Добре, поизравни с играта. Какво се поизравнила ти им през самото? Нямам таун, човек, представяш да имам един таун с 7 кръв. Оставаме. Не, оф, да, препах. Абе, заеби. Не, няма, няма, тази беше, че... Чак, поне си игра това. Глед, сега нямам мана и да се такова това, абе. Да, да, не, не, това не има шанс, брат. Е, исках да видя каква карта ще ми дойде. Добре, добре, тази игра е обърна, защото с началото направо си... Няма, няма, нещо трябва да видя. То може би там после кача левел някаква карта си направи. Ти бъде, кой левел си? Па не знам сега, 15 ли съм, не знам. Еми... Да, то е горе-долу тук, ми не знам, тя тая е по-сигурна, може би срещу Роук трябва да... Нещо да направя друго, някакъв по-различен дек, не знам, аз то си игра и... По принцип ги пръскам на, на, на това, ама... Може би другия вариант е да нямаш толкова... Нали, да, може да, да не можеш да правиш толкова сериозни монстъри за сметка на той да имаш някакви спелови или някакви по-дребни монстри. Еми да, да. То срещу, срещу останалите е силно това, защото те нямат някакви такива диспели и простоти. Аз човек, значи, ако сложа аз стената, мисля, че имам само една. Едната е да ти върна картата в твоята ръка, от нея мисля, че имам само една. Пък от другото дед направо, че го унищожавам, имам две. Да, бе, да. Да не говорим, че имам и оня един дето, като имаш над 7 демидж, ако го запазя и отиваш. Да, имаш и едно, където прави там две демича на... и ти иска 0 мана, което пак си е некъв демидж. Да, на демиджът миньон, да. И са некъв много такива простоти. Смисъл, бе, коварни ако са, да. Направи някакъв друг дек, нали, то това ще се бие, ама... То не е универсални, сеш. Да, пък и зависи. Аз, нали, че казвам, днеска играх срещу един. Той, то с приятел гледа, вика, то се мъчи да тази има на, на ръж. Защото човек с някакви много слаби карти, малки, обаче те искат малко мана. И постоянно спами карти, спами карти. И ти нямаш, нямаш какво да направиш. Да, бе, да, то в принцип става това, смисъл, ако, ако така играеш за такова...